Знаете ли, понякога, като кажем затънал до гуша, се оказва, че това си е било съвсем буквално. Да, интересна отправна точка. Днес се потапяме точно в една такава история. От Ню Йорк, 1894. Попаднах на една статия, която разказва за един доста неочакван проблем тогава. Конския тор, нали? Точно. Огромни количества конски тор. Звучи почти, как да кажа, анекдотично днес. Но картинката е била, доста сериозна. Трябва да си представим Ню Йорк в края на 19 век. Процъфтяващ град, нали? Да, кипящ метрополис. Вече 3 милиона жители. И основният транспорт, двигателя на всичко хора, стоки, всичко са били конете. И тук статията дава едни числа, направо е шокиращо. Над 150 хиляди коня. Само в града. Над 150 хиляди, да. И всеки от тях... всеки ден е произвеждал, доколкото разбрах, към 10-12 кг тор. Точно така. 10-12 килограма. И като съберем всичко това, става страшно. Източникът ще има около 15 000 тона тор дневно. 15 000 тона. Всеки ден. Трудно ми е да си го представя визуално даже. Да. И това не е всичко. Добавяме и урината. Около 250 000 литра. Пак дневно. 250 000 литра. Годишно това прави над 500 000 тона тор по улиците. 500 000 тона. И улиците тогава, те не са били павирани, нали? Статията описваше нещо като кална маса. Да, точно. Смес от пръст, тор, урина. Помислете какво става при дъжд. Блата, предполагам, непроходими. Абсолютно. Кални блата. Има интересен детайл в текста, че на ключови места е имало хора с лопати. Буквално. С лопати. За какво? Да правят пътеки за пешеходците. Срещу заплащане, разбира се, за да може изобщо да се премине. Не е чудно, че са съветвали да се носят само тъмни обувки, всичко друго? Просто се е съсипвало веднага. Нямало е смисъл. Неописуема, предполагам. В текста се казва, че местните може би са свикнали до някъде. Но за новодошлите сигурно е било шок. Със сигурност. И другото, при сухо време целият този изсъхнал тор става на прах. Фин прах. И вятърът го разнася навсякъде. Навсякъде. По сградите, по дрехите. Хората са го дишали постоянно. Това било сериозен проблем. Звучи кошмарно. И сякаш това не е достатъчно. Има и още, да. Торът е идеална среда за мухите. О, не. Статията нарича града мухов рай. Милиарди насекоми, буквално. Милиарди. И те, разбира се, са разнасяли болести. Какви ли не? Това е бил огромен здравен риск, освен чисто, естетическия дискомфорт. А самите животни? А каква е била тяхната съдба във всичко това, в тази среда? Текстът разкрива и една доста тъжна страна. Първо, безопасността. Статистиката е, плашеща. Какво казва? Смъртните случаи в градския трафик в началото на 20 век са били 7 пъти повече. 7 пъти? Спрямо кога? Спрямо края на века. И основната причина – конете. Лесно се плашат. От шума, от движението и стават инциденти. 7 пъти повече. Трудно е за вярване днес. Наистина. И още нещо, което е доста пократително. Всеки ден по улиците на Ню Йорк са умирали коне. Всеки ден? Колко? Средно по 36. 36 коня на ден? Да, това прави близо 15 000 годишно. Представете си проблема с премахването на телата им. Просто логистичен кошмар. 15 000 годишно. Толкова и иронично. Тези животни са теглили цялата икономика, буквално са били двигателят на индустриалната революция, а в същото време... Да, живеели са и се умирали сред собствените си отпадъци, потънали в тях, без никакво признание. Ужасно е. Точно така. Това, което източника много ясно показва, е как една технология, в случая животинската тяга, достига своя лимит, точката си на насищане. И започва да създава проблеми, които не може да реши. Именно. Проблеми от такъв мащаб, логистични и санитарни, които изглеждат абсолютно нерешими със средствата на епохата. Преди автомобила, този проблем с тора наистина е изглеждал като задънена улица за големите градове. Цялата тази история е някак забравена. Като страница, която сме прелистили и сме забравили. Напомня ми за един цитат, който май беше споменат и в статията покрай някакви стари монети. Да. Нещо от рода на «Роди ме, мамо, с късмет, па ме хвърли на смет».
Толкова много от миналото остава невидимо, дори когато е било толкова физически осезаемо, като този Тор. И това, разбира се, ни кара да се замислим, без да даваме готови отговори, разбира се. За какво? Ами, кои ли са днешните ни конски торове? Какви съвременни проблеми, породени от нашите технологии, от нашия начин на живот, трупаме всеки ден? Проблеми, които са почти невидими за нас сега. Докато не дойде някоя бъдеща иновация, която да ги направи